Слава на Господа! Днес искам да кажа Божията помощ да говоря върху една история, която е в Стария Завет, по-скоро върху Израел, но отчасти ще изречем за нас. И тук нещо, което Бог казва на израелтяните, в този момент на Моисей по-скоро: ела, аз непременно ще бъда с тебе. Това е наистина обещание от Господа, че той ще бъде със своя Божий служител. Но и ще видим докъде това е вредно и днес за нас. Сега, израелтяните бяха Божий народ. Това го знаем всички. Обаче, тъй като Йосиф, когато преди да починем, те бяха се измислили да живеят в Египет, поради глада. Йосиф каза на своите братя, че когато и своите там, своите условия, ако мога така, и когато каза си да си отида, не си иска да моли там, обратно при моя род. И по-скоро тук в това се пише в Битие 50 глава, 26 каза така: след Йосиф каза на братите си: аз умирам, Бог ще я посети, ще я заведе в тази земя, от тази земя, земята, на която се е кил на Авраам, Исак и Яков. В такъв момент те бяха в Египет. Знаете, Йосиф беше силно, беше втори човек след фараона, който не се беше на почет на нещата, но знаеш, че Бог ще ги върне обратно. И той им каза така: Йосиф заклина потомците на Израиля, като рече, понеже Бог ще ви посети, да ще изнесе кости има тук. И тъй Йосиф умря на възраст 120 години, 10 години, извинете, и балсамира хубаво и положи хубав ковчег в Египет. Обаче, когато Йосиф се мина дълго време и израелтяните се умножаваха, ставаха повече отколкото наистина бяха началото, и по този начин те ставаха велики и мощен народ. И египтяните страхуваха наистина да ги загубят като работна ръка. И виж какво става сега, Словото Божие казва така. След Йосиф умря, това е много важно сега. Това е в Изход 2 глава, и първо да рече 12 казва така: и умря Йосиф, всички умрате и цялото нова поколение. И потомците на Израиля се наплодиха, измножаха, учиха се, и то толкова много се силиха, че земята се напълни с тях. Представете си какво става. Тогава се възцари над Египет нов цар, който не познаваше Йосифа. И той каза на людите си: ето ти люди, израелтяните са много брани и по-силни от нас. Да постъпим разумно спрямо тях, за да не се умножават, да не бият в течение на война, съединят се приятелите ни и да бъдат против нас и да се отидат от земята. Затова поставиха над тях надзиратели, които да ги измъчват със целия труд, и те създадоха на фараона градове и житници. И пита, на колкото повече ги извършаха, толкова повече те нараснаха и се разширяваха, така египтяните страхуваха от израелтяните. Виждаме наистина, и Божий народ разрастваше, ставаше по-велик. Обаче египтяните се бояха от тях. И тук сега те им даваха вече по-големи норми, потискаха ги и положението ставаше много, много лошо. Макар да бяха Божий народ, бяха 630 години под робство. Те вече бяха забрани, може, кои са те, че Бог е техен баща. И Словото Божие казва, че след дълго време, представете се, 630 години, не един, не два, едно поколение отива, второ, трето, четвърто, и накрая в един век Словото Божие казва така: след дълго време египетска цар умря. И израелтяните пъшкаха под робството и викаха, и викът им от робство стигна до Бога. Значи почнаха да викат към Бога вече. И какво става? Искам да кажа, това е важно. Както Израел викаше към Бога, и Бог видя, Бог ги чу, Бог е същия и днес. Така, когато викаме към Господа, Бог чува и днес неговите си, които към Него. Израелтяните пъшиха под робство и викат им от робство стигна до Бога. Бог чу стенанието им и спомни завет с Авраама и с Исака и Якова. И Бог погледна на израелтяните и се смили над тях. Виждаме, че така нещо трябва. Бог видя, Бог чу и Бог се смили. Наистина това е важно. Така че Бог е същия днес. Той не се е променил. И сега, каза Бог чу пъшкането им, Бог спомни завет с Авраам. Още в Битие 15 глава, наистина виждаме, че между Авраам и Бог имаше, Бог направи завет с Авраам. И сега нещо, което Бог погледна и Бог разбра. Значи Бог просто вижда света като цяло какво става, но Бог се намесва там, където хората викат към Него, там, където е молба към Него. А в Гледен Словото Божие имаше много места, където когато народа вика към Него, Бог се покаже милост. Помните Ниневия, там, когато се покаяха хората. Имаше други моменти, в които израелтяните имаха проблем с племената, и когато вика към Него, Бог винаги се и защото на време ги освобождаваше. И сега, че Бог е същия и днес. Сега, Божия промисъл за избавление, че това е много важно вече. И Бог дойде слезе и видя един човек, Моисей. Тук Моисей гореше скъпен, това е много интересно сега.
Моисей пасеше овцете на със Йотъра, Медиамския жест, и като откара овцете да режат пустинята, дойде на Божията планина Хорив. Сега имаше причина да Моисей да дойде, какво ще кажеш причината. И ангелът Господен му се яви и огнен пламък с капината, и Моисей погледна и ето капината гореше и огън, но не изгаряше. Знаете, Моисей, преди да срещне Бога, преди това време, че Моисей му уби един човек. Значи му кажем, това убийство си убийство. И тук Словото Божие каза, че след това, когато Моисей беше пораснал, той беше пораснал в двореца. Излезе при братите си, отиш при евреите и гледаше главата им. И видя някой с египтян, че бие един евреен от братите му. И като се погледна само там, видя, че няма никой. Уби египтяна и го скри в пясъка. Излезе на другия и ето двамата евреи се срещаха и каза на виновника: що беше другаре си? А той рече: кой те е поставил началник и съден над нас, да не искаш и мен да убиеш, както бе египтяна? Тогава Моисей се оплаши и си каза: явно, че това нещо се е разнало. И Моисей избяга тогава, защото фараона да чу това нещо. И когато точно избяга тук в тази планина, и там имаше тъст Йотър, пасеше овцете, едва не беше някакси, за момента беше се така потрудил комака работа. Обаче, виждаме какво става сега. Бог имаше план с Моисей. Значи виждаме, че миналото, всеки един човек има минало, от който може да се срамува, да кажем, миналото не се бил добър човек, може да се правят много неща. Да, и да имаше убийство, не е малка работа. Но когато Бог дойде пред човека и реши да прави нещо, Бог му говори, Бог му дава сили. Какво става сега? Тук е интересно, той дойде и Словото Божие каза, че Моисей видя и каза: нека се отбие да ете скъпина, която гори, а не изгаря. Това е интересно. И тогава Господ каза: Моисей, Моисей, и той каза: ето ме. И той рече: да се приближиш тук, съби обущи си, относете си, защото място, на което стоеше свята земя. Сега нещо, което е важно. Какво правиш тази земя да бъде свята? Много пъти, може би, при това Моисей беше минал там в съобщете с добитъка и хранише. Видим, имаше нещо, което да прави тази земя свята. Именно присъствието на Бога. Бог беше там. И наистина Моисей имаше тази възможност да общува с Бога. И казва още: аз съм Бог на бащите. Бог Авраам, Бог Исаков, Бог Яков. А Моисей затвори лицето си, защото се боеше да подмине към Бога. Слава да бъде на Господа. Това е една много хубава история. И какво стана сега? Бог имаше план за Моисей, обаче сега му разкрива така, за какво да дойдете още. Така. И Господ каза: наистина видях страданията на людите ми, които са в Египет. И чух вика им, поради назретите им, защото познах неволите им. И слязох да ги избавя от ръката на египтяните и да ги заведа от тази земя, в земя добра и пространна, земя, където текат мляко и мед. Ще представете си, Бог имаше място за тези хора. Обаче чакаше момента, в който те да извикат към него. И сън кажеше: и днес Бог има план всеки един човек. В Еремия каза 2:11: аз знае мисля, които мисля за вас. Мисля добро, а не за да дадем бъдеща надежда. Така че Бог има план всеки един човек, но този план мисля тогава, когато човек се обърне към Господа. И той каза така: има една добра земя, където текат мляко и мед. А вие продължавате да бъдете в робство. Това е много важно. Човек да разбие, че има нещо повече, отколкото той свят може да предложи. И каза така: земята, където текат мляко и мед, земята на хананците, хитейците, аморейците, фаризейците, евейците и евусейците. И сега ето викат на израелтяните: сина до мене. Още видяха притесненията им, с които ги притесняват египтяните. И тъй ела сега, и аз ще изпратя фараон, за да изведеш людите ми, израелтяните, от Египет. Вижте колко лесно. Той му каза: ела сега, бащата, иди и кажи на фараон да я пуска людите ми. Нормално е сега, фараон бягаше от Моисей беше от фараон, сега Бог го праща там. Нормално да се каже как ще стане това, с какви чувствия при него и какъв авторитет имам аз, за да кажа на фараон да пусне моите люди, на Божите люди, ако мога така. Сега колко стана сега. Той му каза така ясно. И Моисей го направи сега. Той каза: ела, ще изпратя да видиш людите ми. И Моисей каза, Моисей каза Бога: кой съм аз? Той виждаш себе си, сега виждаш себе си като бегес от фараон. Второ, нямаше авторитет. Кой да ти да каже: пусни людите на Бога? Кой съм аз? И друго, като той каза, той погледна веднага своят недостатък. И той каза така: аз тежко говоря, аз съм тежко езичник. Моисей каза: Господа, моля се, Господи, аз не съм красноречив, нито сега, нито от как си почнал да говориш на слугата си, а мощно говоря и не съм тежкоязичен. На Господ му рече: кой се знал, кой е знал човечеството? Кой прави човека да е ням или глух, да има зрение да няма или да е сляп? Не аз си казва Господи: тъй, върви и аз ще бъда на устатите и ще те науча какво да говориш. Сега, когато Бог реши някого
го използвам. Много често, много пъти, когато ние когато искаме да направим за Бога, и това да спрем Евангелието, за нещо такова, и си виждаме първо нашите недостатъци. Казваме, аз имам това или но аз съм такъв или накъв. Вижте, ние винаги ще имаме тази борба в себе си, с нашите слабости, нашето минало, нашите пороси. Обаче, въпросът е, когато Бог дойде, така, преди за цялото кажи, Господи, да, аз имам наистина. Той му каза, иди и кажи да пуснат край. Нямаше време. Моисей нямаше да би да ги пуснат. Моисей просто ще да бъде един проводник на Божията благодат, на Божите думи. Така че и днес хората, като цяло, от нас иска не да спасяваме хората, а не да кажем да спасе, да ги върнем при Господа. А този, който спасява, той е Бог. И когато прави сега Моисей, той каза им, и каза нещо, което не може да... Те няма да им повярват. Чакай се, ти откъде знаеш, което ще правят да вярват. Това е, понякога ни казваме, еди кой си, той нищо не става от него. Че му голямо, той няма да вярва. Ние не знаем предварително каква ще бъде реакцията. Много пъти поставяме едва не кръст пред коня. Сега Бог го праща, Бог каза, иди върши, още той почва се оправдава. Ама дали ще вярват, дали няма да вярват. И сега нещо, което Бог говори, каза, аз непременно ще бъда с тебе. Това е много силно. Сега но той трябваше да тръгне, знаеш, Бог е с него. Бог няма да го остави. И тогава той трябва да има тази увереност, че Бог не се ще бъде с него. И така, после виждаме в стих 20 казва така. И като излина ръката ще произведе Египет, всички се мои чудеса, които ще направя след него. След това той ще ви пусне и ще дам на този народ благоволението си пред очите на египтяните, тъй като потръгнете, няма тръгнете празни ръце, но всяка жена ще поиска от съседната си, и освещителката си сребърни вещи, златни вещи и облекла и ще обучите с тях, чиновете си, дъщерите си и ще оберете египтяните. Виждаме, май си изгледа фантастично. Те бяха едва не като роби там, бяха измъчени с тези големи норми, постоянно наистина отеготяване. Преди ми той ми каза, вижте с мир и ще дадат, ще дадат богати, ако мога така. И всяко оставище. Тук което е важно, че Бог извърши 10 чудеса. И тези чудеса наистина, само ще ги споменам. Така че Бог е същия и днес. Сега първо, Жезел стана змия. Бог каза на Моисей, иди пред фараон, когато иска да разбереш наистина, Бог да праща, Жезел се превърна змия. Друго, тогава фараон се кореви, каза, трябва ще пуснем, после не ги пускам. Тогава водата в реката се превърна в кръв. Тогава фараон пак беше казал, ще ги пусна хората, пак не ги пусна. После Бог порази Египет жаби. После целият Египет беше зелен с мъжки. Бог изпрати мухи върху фараон и египтяните. Бог изпрати тежък мор върху добитъка на египтяните. Господ даде град по цялата египетска земя. Бог изпрати скакалци по цялата египетска земя. Бог направи да настане тъмнина. Бог порази всички пророни от Египет, от фараона до слугинята и до питъка. И всичко това стана сега от Бога. Това е нещо, те бяха чудеса. И жалко е нещо, за което става, че това поколение, което видя всичките чудеса, това поколение остава в пустинята, именно поради неверие, поради непокорство. И това наистина Словото Божие не се предупреждава. И нещо, което може да тук Словото Божие каже, че когато последното за мен, когато правише, когато бяха всички от фараоните с слуги от добитъка, и тогава Бог каза нещо важно. И винаги, когато Бог правише нещо, той имаше начин да опазва своите си. И тези язви, които идоха до Египет, идоха само до Египет. Там, където имаше евреи, тези язви ги просто спираха своята сила. И тук няма забравя точно в 13 глава, 20 глава, извинявайте, това е нещо много чудно става сега. Когато Бог каза на израелтяните да намажат къщи с агни, с кръвта му и каза кръвта ще ви опази живи. Сега нещо, което е важно това, как кръвта ще ви опази живи. И сега тази кръв, която опазва живи днес хората, не е кръвта от агнето, това е Стария Завет. Сега тази кръв, която продължава да показва милост към хората, това е кръвта на Христос. И това беше един приобраз в миналото. Това беше една кръв, която опазва евреите. Днес е кръвта на Христа, опазва всеки един, който опазва на него. И сега, ако говорим сега в Словото Божие, Бог тогава извърши чудеса пред фараон за евреите. И наистина, естествено това, те бяха освободени. Бог сега върши днес отново чудеса, може би в друг аспект, във всеки един човек, във всеки един човешки живот. Целта на Бога е да може хората да бъдат освободени от робството на греха. Тогава робството беше физическо, Египет. Днеска робството е греха. И много жалко на тези хората не осъзнават, че има нещо много повече от това, което
света може да я предложи. В Словото Божие в Римляни 8 казва така: ако Бог е към вас, кой ще бъде против вас? И израелтяните бяха освободени от робството. Тук даже е описано в псалмите, което е много хубаво така насърчение. Псалом 19. Това някой ще е един пример от 1000 години. Да, но този пример има духовно измерение днес. Имаше робство и Бог ги освободи от робство. Днеска пак има робство. Робство не е физическо. Робство е греха. Обаче въпросът е, че хората не се вече знаят, че пак може да бъдат свободни. Именно да имат вечен живот и така. Много са животи праведни, но Господ го избавя всички тях. И пък Господ избавя душата на слугите си. И никой, който оплава на него, няма да бъде осъден. Това са чудесни думи. И нещо, което е важно, че самото Божие присъствие променя човека, обстоятелства, атмосферата. Вижте, самия Исус Навин, сега четем в Исус Навин, първа глава. Когато Бог говори, Бог наистина дава сила и Бог наистина самите думи вече с авторитет. Словото Божие казва така: след смъртта Господин слуга Моисей, Господ говори на Исус Навин син. Моисей помощник, казвайки. Значи виждаме, че когато началото Бог наистина, с Моисей Бог избави израелтяните тогава. Тръгнаха после да продължават. Моисей внимик се отиде в тази земя. След него стане Исус Навин. И Словото Божие казва, че както Бог беше с Моисей, така продължи да беше с Навин. И се да кажа, че Бог както беше с Навин, така днес и с нас. Приходим просто Неговото присъствие, той е същия и днес. И не е важно как се виж, как се чувстваш, важно е как Бог те вижда тебе. Това е много ще казва, защо. Какво виж какво Словото Божие на Исус Навин. Така. Никой не ще може да устои против тебе през всички дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъде с тебе. Виждам, че няма никаква разлика. Той не каза, Моисей беше по-голям от тебе. Просто как бях казал, така ще бъде с теб. И няма да отстъпи от тебе, нищо ще оставя. Бъди си не смел, защото ще поведеш тези люди да седят земята, за която съм се къл на бащите им, ще ми дам. Виждам също това, което каза на Моисей, вече каза на Исус Навин. И той е същия Бог и днес. И после 8 стих казва така, 8 стих. Тая книга на закона не се удължава от устатите, но размишляш върху нея ден и нощем, да постъпваш внимателно спред всичко, което е написано в нея, защото тогава ще напредваш пътя си и тогава ще имаш добър успех. Виждаме, той ги изведи и им каза на Исус Навин: тази книга, която ви дам, това е книгата, която наистина е книгата на живота, която следвате и да вървите по нея. Слава да бъде Господи. И така наистина. И днес имаме книгата, това е Библията, която наистина да четем, чрез която наистина Бог не промени, да помни наистина да излезем пъти до край. Помните Исус, имаше много някакво само примери. Гедеон. Когато Гедеон, всички израелтяните бяха под робство тогава, бяха завладени от племената, и тогава те се криеха. И Гедеон, бидейки на място, скрит, Словото Божие каза така: дойде ангел при Гедеон. И ще му каза сега. Това е много интересен момент. И ангел Господин дойде да седнат под дъба. Значи, представете си, израелтяните под робство се крият. Идват племена и го грабват. Тук сега Гедеон чукаше жито в лина, да се скрие от медиамците, страхуваше се. И ангел Господа му се яви и му каза: Господ е с тебе, мъжи, силни и храбри. Представете си, ако става въпрос. Гедеон се крие там, да никой не го и преди чува глас, Господ е с тебе. И тогава той каза, Гедеон му рече: о, Господине, ако си с нас, то що си не постигна всичко това? И къде ще му чудеса, за които нашите бащи не справяха? Като казаха, не изви от Господ от Египет, виждаме, тук напомня това. Но сега Господ не е оставил и не е предал на ръката на медиамците. Господ погледна на него и му каза: и с тази вяра твоята сила ще свърши задел от ръката на медиамците. С тая твоя сила. Значи виждаме, Господ виждаше нещо, което Гедеон не го виждаше. Искам да кажа, че Бог във всеки човек е поставил потенциал. И този потенциал ти не виждаш, не го разбираш, но Бог го знае. И когато Бог даде в твоя живот, иска да си да вършиш, ще бъде верен. В същата сработа виждаме Давид. Първо се 18 глава. И те искам да кажа, че Бог във всеки човек има потенциал, подлежат таланти, дарби. Нещо, и важното е човек наистина да бъде отворен, да търси Бога и да споделя това, което наистина Бог има за него. Искам така накратко да кажа някои неща като поуки. Сега, Израел бяха роби в Египет. Сега хората в света са роби на греха. Подобие. Тогава робство е физическо, днес робство е духовно. Обаче какво става сега? Къде е проблема? Тогава Бог ги освободи. Обаче сега днеска робството, тази свобода не става без наше участие. Тогава Бог направи чудеса и знамения пред тях. Днеска робството е духовно и той иска
иска съгласие от наша страна. И Словото Божие изказа, и с тебе казвам истина, всеки, който върши грях, се догая на греха. Представете си там, честните жители в Египет, пъшкат, викат и приемат, продължават да бъдат роби. И Бог идва и казва се, излезте от тук. И искам да кажа, че и днеска благата вест идва да покаже на хората, че има спасение. Това не е края. Това не е всичко. Да, когато човек живее грех, счита се грешен и не вижда алтернатива. Но Словото Божие каже, както избави тогава, Бог избави. Израел така и днес Исус избавя хората. Сега, какво направи? Израел език към Бога и Бог ги избави. Днес хората, този, който вика към Бога, Бог е време да го избави и днес. Всеки един човек, който вика към Господа, Словото Божие каза, всеки един, който призове името Господне, ще бъде спасен. Това е истината. И Псалом 50:15 казва така. И при следния ден напас, и аз ще избавя и че я прославиш. В Еремия 30 казва така, извикай към мен и ще покаже велики неща, които ти не знаеш. Виждаме в Словото Божие, че Бог наистина призвава хората да викат към Него, да отърсят. Амос 5 казва така, потърсете Господа и ще живеете. А Еремия 20:13 казва така, ще потърсите, ще намерите, когато потърсите цялото сърце. Всичко е толкова наистина просто елементарно. Човек наистина може да е роб на греха, може да е слуга на греха, но има изкорен път, това е Христос. Друго, което е важно, Бог чрез Моисей освободи Израел от робството. Така беше. Бог ти при Моисей, след разговор с него, прати Моисей, видим после чудесата, които извърши. Моисей беше посредникът между Бога и човека. Но сега днес посредникът между Бог и човека е Христос. Тогава беше Моисей. Днес е Христос и той направи това спасение за нас на кръста. Бог даде Христос да ни изкупи и да ни освободи от греха и от това, което не се и да освободи хората от греха и да даде вечен живот. Сега Матея 20:28 казва така, ще при някакво стика, се сръчим на кратко само. Матея 20:28. Също както и човешкият син не дойде да му служат, но да служи и даде живот си откуп за мнозина. Виждам, че тук се казва, че за Христос. Дали да държи откуп за мнозина. В Йоанна 29, когато Янка се славида, Христос и към него, каза, ето Божият агнец, който носи греха на света. Или чрез него има спасение. А Йоанна 8 каза така, и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Сега думай, това е призива от Бога. Ще познаете истината и после каза Словото Божие, каза, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободна. Слава да бъде на Господа. Свободата иначе се познават на Господа. След това, в миналото Бог беше избрал и народ Израел. Днеска Божият избор, това е църквата. Вече там могат да в църквата може да бъдат всички хора. И евреи, и езичници, и няма че кой къде се намира. Всеки един човек има тази възможност да е при Господа, да бъде спасен. Преди тази привилегия беше само за евреи, Божия народ. Днеска Божия народ с църквата именно. И нещо, което е важно, благата вест е тази, която днеска има същата сила. Тогава Бог върши много чудеса знамения. Те виждаха тези неща. Днеска благата се същата и Словото Божие казва, че когато ти ми говорим, всичко става от Бога, разбира се. Ни по човешки може да свършим нищо. Всичко става от Господа, когато се време на Бог и на Словото му. Казва така, а всичко от Бога, който ни примири със себе си. Виждаме, че Бог е този, който взема да примири със себе си. Как? Чрез Христа Исус, нашия Господ, и даде на нас да служим за примирение. Сега, но ние, които сме примирени в Него, имаме тази възможност. Тази благодат, това смирение да го предоставим на хората. Моисей каза, кой съм аз? Много пъти ни казваме, кой съм аз, че да върши работа и да държим силата. Всеки един човек, който е приел Господа, има духа в себе си, има Словото в себе си, може ли се да бъде употребен от Господа. И каза така, сире, че Бог Христа преминаващите със себе си, като не миняващи човек си прегрешенията им и ни повери на нас последната преминението. Виждаме, той го остави за нас хората. Той няма да е отново да проповяда, няма да е отново да върши чудеса за мен, но той иска чрез нас да достига хората. И те от Христова царствие посланици, като че Бог чрез нас умолява, молим от Христовста, примирете се с Бога. Даже веднъж бяхме ресал, какво значи примирение? Ето човекът, който е грешен, Бог е свят. Исус Христос взима ръцете на Бога и на човека, така ги казвам символично, среща една друга. И каза, татко, аз съм за тях. Така че, искам да кажа, макар че правим срещаме недостойни, малки, непотребни, Бог каза, аз съм за тебе. Така че не трябва да оплавяме на това, което Бог каза за нас, не това, което така се чувстваме. И нещо, което е важно. Бог беше с Моисей. И помните, знаете, когато даже ги извел, Бог беше с тях като денем като облак, вече като огнен стълб. И от момента, който ги извели от Египет, до момента, когато отеха
в обещаната земя, облака беше с тях. И когато облака тръгваше, те тръгваха. Когато стоеше, те стояха. Вече беше огнен стълб. И знаете колко много препятствия минаха от там. Но въпросът е, че Бог беше с тях. И сега Бог е с нас и в нас, и това, което е положено. Сами си казва Словото Божие, писа ти и така. И ето, аз съм с вас. През всички дни до свършика на века. Това е едно обещание. Господ, и даже в Йоанна 16 казва, няма да остави ситуация, то при вас, именно чрез Святия Дух. Така че, трябва да има вярата в Бога, че Той е днес с нас. Невидим, но е реален. Тогава виждаха облака, виждаха светлината. Обаче днес това, което е видимо, това е Духа, който е в нас. Духа не се пише, че живота, който живеем чрез Словото, ние наистина показваме дали, че не сме Негови. И казва така, нищо, което трябва да вземем, не трябва да забравяме, че Той живее в нас чрез Духа си. Това е много важно вещи. Не трябва да се обесърчаваме. Ако да преминем при някакъв през много някакви лични изпитания, Бог не се прави. Него Слово е същото и Той е същия и днес. Казва така, не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия Дух живее във вас? Сега, ако погледнем в човека вътре, има място, което е храм, там живее Божия Дух или Бог с нас. И това е много важно. Той не иска ние да само така да гледа, да живее в нас. И нещо, което е важно, когато Той да вече, ние вече сами Негови. Това е много важно. И не знаете, че вашето тяло е храм на Святия Дух, който е във вас, когато имате от Бога. И вие не сте свои си. Слава да ви, Господа. И сега искам да кажа, че малко да завърша в Словото Божие. Точно това послание, което има така Бог към нас. Сега, Той каза, ела и ще изпратя. Значи, при някакъв призив от Бога да се еде към нас. Ела, да свърши правилно това. Въпросът е човек, евреи казват така, ако не чуете гласа ми, не закорвяйте сърцата си. Това значи, когато Бог иска с някой да завърши нещо, Бог има начин да отиде при него да му каже. Но въпросът е, човек не си да има сърце, да учи да слуша. Когато ти се говореше на хората, каза този, който имаше нека слуша. Така че и днес Бог употребява хората. Нека да има сърца, отворени за Господа. И след нещо, което е важно, Бог никога не се отказва. Бог е първо чудо, второ чудо, трето чудо. Той каза, не става. Чудесата може да чадват още повече. Докато не особи Израел. Ще му кажа, че Бог и днес върши подобни неща. И днес, това, което заробва днес хората е греха, порочици, слабости, те заробят човека го правят троп. И зато е много важно. И за те не бяха Божи народ, но бяха в робство. Ние като Божи деца да не допускаме робство да се върне от ново живота ни. Не ходим само да бъдем християни, а да бъдем роби. Това е много важно. И след това, Бог иска да бъдем свободни. А свободата слава тогава, когато седаме Господа, четем Словото Божие, наистина искам да бъдем с Него и кажем, Господи, помогни наистина. И нещо, което е важно така, с което завършам. Ти си Божие дете и не бъди повече роб или слуга на греха, но наистина живей като Божие дете. Нека Бог да благослови. Слава на Бога.